Здравейте, вие сте с предаването Знание БГ от студиото в Благоевград. Ето и темите днес. Какви са проблемите и предизвикателствата, пред които са изправени училищата в малките населени места? Обучение по екология въвеждат в Кюстендил. В седмицата, в която отбелязваме успение на Свети Константин Кирил Философ, разказваме историята на Национална хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методий, бивша Солунска. В рубриката «Малките мислители» децата коментират какви са ползите от домашните любимци. За последните 30 години у нас са закрити над 1500 училища. Основните причини са свързани с демографските промени в страната, които с годините се задълбочават и водят до промени в училищната мрежа. Югозападна България не е изключение от тази тенденция. Например, от селата в община Симитли единствено в Крупник училището продължава да функционира. Наскоро то отбеляза 110-та си годишнина. За проблемите и предизвикателствата, пред които са изправени учебните заведения в малките населени места, ще разговаряме с преподавателите от Средно училище Свети Свети Кирил и Методий, Мартина Георгиева и Елена Мавродиева. Здравейте. Здравейте. Елеонора Мавродиева, извинявайте. Здравейте. Сега започваме с вас, госпожо Георгиева. Колко ученици в какви класове се обучават във вашето училище в село Крупник? В нашето училище се обучават 244 ученици към настоящия момент. В 12 паралелки, единични паралелки са от 1 до 12 клас. Каква част от учениците, които започват в първи клас, довършват своето образование до 12 клас? Около 80%. Завършват до 12 клас, но това не означава, че те отпадат от образователната система. След завършен етап прогимназиален, някои предпочитат други училища в големия град, други остават, трети пък започват работа и много малко са тези, които отпадат. Всъщност около 80% от учениците завършват при нас образованието си. Госпожо Мавродиева, как се променя броят на учениците през последните години? Така забелязвате ли по-нисък прием в първи клас през последните години или имате на едно ниво? Значи през последните години сме на едно ниво. Нямаме спад на учениците през последните години. Имате ли маломерни паралелки? Маломерни паралелки имаме в прогимназиален етап. Всъщност в гимназиален. По-скоро да, извинявам се, в гимназиален етап. В гимназиалния етап имаме маломерни паралелки. Това се налага тогава, когато завършат този прогимназиален етап. И, например, 23 ученици са останали 17. Тук говориме вече за маломерна или за 16. И продължават в следващия си етап. Но към настоящата учебна година имаме само две маломерни паралелки. С какви трудности се сблъскате в ежедневната ви работа като преподаватели в това средно училище в едно малко населено място, дори, нека кажем, от кои други села идват при вас ученици? Значи, българският учител е изправен ежедневно пред предизвикателства, не само в големите градове и в селата, като цяло в образователната система. Да, има разлика къде ще се преподава, в града или в село. Има предимства, има и недостатъци. В средно училище село Крупник учат ученици от населените места, село Ракитна, село Брежани, село Полена, село Полето, село Черниче. И от Крупник си, нали? Не всички, нали? Те предпочитат, имат право на избор. Някои отиват в Симитли. Някои отиват в Симитли, в големия град също така. Избират и спортни училища, това са допълнения. Но ежедневните предизвикателства, специално за нашето училище, е първо да приобщим децата от населените места. След това всички знаем и знаят, че работиме с една голяма част от малцинствата в Крупник, което за нас мога да кажа, че е подвиг и геройство и ние се гордеем с тези деца, защото наистина нещата при тях се получават. Стига да знаеш как да разговаряш, да знаеш какъв тон да използваш, да поднесеш учебния материал с дозата познание, знание,
с всеки ученик по различен начин, екипната работа. Това е предизвикателство, но ние сме свикнали, за нас мога да кажа даже, че е окей, нещата се получават и между ученици и учители, и между помощен административен персонал и работата ни с тях. Единственото и най-така сложно предизвикателство, бих казала, и то се осложнява всяка учебна година, е прибирането на учениците от гимназиалния етап в клас. Говориме 11-ти, 12-ти клас. Прибирането е в различни поводи. Може да бъде закъснение, може да бъде закуска, може да бъде кафе, може да бъде с родител отишъл до някъде. Тези хора в Крупник ни приемат като много близки, ние тях също. Те имат, че ние сме, част от техния живот, то е така, но само заради това, че сме техния класен, техния преподавател и си позволяват, нали, да малко по-приятелски отношения. Госпожо, ние ще закъснем. Те не го отдават като нарушение, като нещо, че ние имаме да отговаряме пък пред други институции. А то всъщност си е нарушение. Да. 50 деца от съседните села в община Симитли всеки ден пътуват с училищния автобус, за да ходят на училище в Крупник. Йорданка Бакалска ни разказва за едно от тях, второкласничката Теодора. Така изглеждат сутрините на 8-годишната Теодора от Симитлишкото село Полена. Събужда се малко след изгрева на слънцето и заедно с майка си отива на спирката. Там чака да пристигне училищния автобус, с който да отиде до училището в село Крупник. Закриха детската градина в Полена. Тоест трябва да сменим детската градина. А тя вече имаше навършени 6 години и половина. И преценихме, че по-добре е да дръгне на училище. В детската градина ли е по-интересно или в училище? В училище. Аз уча, като се забавлявам с числата. По-български не мога да кажа са, че ми е любимия предмет, ама нещо там не мога да свърна логиката. Ходи с желание, което е най-важното. Ходи с желание. Те са деца, нормално, някога се карат, нали, идва вкъщи ядосана за нещо, някой нещо и казал, нещо някак така направил, но в крайна сметка винаги ходи с желание, защото научава нови неща. Майката на Теодора признава, че след като започнала да ходи на училище, станала по-сериозна и изпълнителна. Когато и се даде някаква задача, казвам да речем, ще го направим след малко, обаче и съм започнала да върша нещо, обаче да направим ли си какво? Казвам, добре, след малко. След 5 минути пак да направим ли си какво? Добре, окей, ще го направим. Смисъл, това, което е казано, че трябва да се направи, значи трябва да се направи на момента и това е. Второкласничката приема сериозно и ангажиментите си в училище. С захлас говори за часовете по математика, които са и любими. Обича да пише домашните заедно с съучениците си. Харесва и игрите в междучасията. Гоненица, скачаме си там други неща и това всичко е интересно за мене. За някакви не е интересно, но за мене. Подготовката, която децата получават в селското училище, както го наричат местните, по нищо не отстъпва на тази в големите училища в градовете, твърдят учители. Дори има и предимства. По-лесна адаптация към учебния процес, по-бърза социализация и по-осъзната принадлежност към общността. Госпожо Георгиева, вие преподавате на това момиченце Теодора. Тя казва, че ходи с желание. Така ли е? Проявява ли се това желание в часовете? Детенцето е във втори клас и той е в начален етап. Аз съм в прогимназиален, но да, наистина ние като сме дежурни по коридора, да, наистина той идва с желание на училище. Влизали сме в техната стая и наистина с желание решават и четат и показват и демонстрират какво са правили. Наистина много цветни тетрадки виждаме, когато влизаме в тяхната стая. Кои са им любимите предмети? Любимите предмети може би са музика, изобразително, физкултура, по-леките. Там по-леките, но не на последно място математиката, българския, пишат децата. За математиката след малко. Първо за автобуса, който видяхме в репортажа. Имате такъв училищен автобус. Как се справяте финансово? Осигурявате средства за пътуване?
От 2021 година имаме съвсем нов автобус, предоставен от Министерство на образованието, с действието на община Симитли. Справяме се към настоящия момент. Средствата, които получаваме по постановление на Министерски съвет, ни стигат за разхода на автобуса, за заплата, амортизация и така нататък. А този автобус достатъчен ли за превозването? Достатъчен, да. Достатъчен е. Той е 33 местен, 32 плюс 1. Учениците са точна бройка 48, но прави обход в трите курса сутрин, на обяд и след обяд. И остава последния курс от транспортната схема му е до най-близкото село Полена, докато превози едните деца в обходния маршрут. След това се връща, взима последните деца от село Полена и реално се справяме с този автобус. Вие сте на делегиран бюджет. Да. Успявате ли да участвате по различни програми за финансиране, по европейски програми или пък разчитате основно на финансирането от държавата? Всяка година участваме, разбира се, в национални програми, тъй като е добре и за училището, и за бюджета, а и за самите ученици нещо по-различно, нещо по-интересно. Тази година, например, участваме в национална програма заедно в изкуствата и спорта. Имаме един отбор спортен баскетболен в прогимназиален и една театрална група в начален етап, която програма ни дава възможност да си закупуваме, например, театралната група си закупиха носи, всичко необходимо за това, декори. Пък спортната група си закупуват това, което и на тях им трябва. Екипи, баскетболни табла. Не е голяма сумата, но ние сме доволни и ще продължим да участваме в нея. От финансирането зависи подобряване на материалната база. Да. Госпожо Мавродиева, вие преподавате по химия, физика. Имате ли необходимите кабинети, лаборатория дори за провеждане на нормална учебна програма? Значи, през изминалата година училището претърпя ремонт на учебните стаи, благодарение на община Симитли. Очакваме, нали, да бъдат ремонтирани и коридорите и съответно да имаме и оборудване на кабинетите по физика и химия. Очакваме да се случи през следващото време. Да. Да, по-скоро време да имаме оборудване. Така както е с физкултурен, аз тук искам да отбележа, че благодарение на наши репортажи село Крупник и училището в селото вече има физкултурен салон, закрит, в който децата могат да спортуват и през зимата. Предполагам, че много по-лесно се провеждат часовете. Така ли е, госпожо Георгиева? Така е. Значи аз съм 15-та година учител в училището. От 5 години преподавам и физическо възпитание и спорт. Допреди това колегите, които съществяваха тези часове, през зимата бяха в класни стаи, имахме една стая занимания по интереси, която се ползваше от полуинтернатните групи там понякога и беше много трудно, когато две паралелки или три имат физическо възпитание, просто се, нали, вие ще сте в тази стая, ние ще ползваме залата, много трудно. Сега вече и физкултурния салон е голям, има как да се раздели, двама сме колегите, разделяме си салона, или пък двата класа, ако са в един етап, им правим отборни игри. Или пък сме си самостоятелно. Така си правиме програмата, че в повечето часове не се засичаме. Този закрит физкултурен салон, предполагам, помага и за провеждане на други мероприятия. Да, провеждаме си коледни тържества там и награждавания на ученици. Понеже преподавате и физическо възпитание и математика, математиците добре ли се справят с спорта и обратното, спортните така, натури, как се справят с математиката? Спорта и математиката, много хора казват, аз също съм била годините назад на това мнение, че не вървят ръка за ръка. Училището и спорта, може би, в една определена възраст, да, но самия спорт и учебния предмет математика, не мога да кажа, че е така.
Направила съм лични изследвания, когато съм завършвала специалността, върху наши ученици от Крупник, в различните етапи, начален, прогимназиален и гимназиален. И за мое учудване и от литературата, която съм била изчела, тези данни не на 100% отчетено и направено, но се оказаха наистина точни. Ученици, които имат интерес към учебен предмет математика и осъществяват спорт, спортуват извън класно или са част по физическо и след това се връщат за част по математика, мисълта много по-добре тече и при текстови задачи, и при решаване на тест на задачи. Установено е, че функцията на мозъка действа много по-добре. Даже бих похвалил учениците от математическите гимназии, които много добре се справят с баскетбола. И не случайно най-силните отбори по баскетбол са точно в гимназията по математика. Има пряка връзка между спорта и математиката. Добре, аз ви благодаря за участието. Желая успех на вас и на вашите колеги в средно училище Свети Свети Кирил Методий в село Крупник, което през миналата година чества 110 години. Желая ви много успех и ползотворна работа. Седмицата, в която отбелязваме успение на Свети Константин Кирил Философ, ви разказваме за Национална хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил Методий, бивша Солунска. Училището е с над 140 годишна история, а неговите ученици са сред най-завените личности, оставили следа в българската история. Това е първото българско светско училище в Македония, създадено в резултат на дългогодишните борби на българите към култура, просвета и национално самосъзнание, поддържано и утвърждавано с голяма любов и гордост. Създаването на нашата гимназия става преди всичко с усилията на българската екзархия, на екзарх Йосиф I и разбира се на Кузман Шапкарев, един известен български, възрожденски, така духовен деец, учен, просветител, който така убеждава българската екзархия и самия екзарх Йосиф, че най-добре е Солун да бъде център на това ново българско училище, първо средно училище, т.е. това е първата гимназия на българите в областта Македония. И от есента на 1880 година всъщност започват учебните занятия. И тъй като тази първа българска мъжка гимназия в Македония е открита именно в град Солун, затова е решено и тя да носи името на светите братя Кирил и Методий, които още от средновековието са почитани като така духовни покровители на българите, като създатели на нашата азбука. Стотици са възпитаниците на гимназията, формирали интелигенцията на Нова България, учени, университетски преподаватели, дипломати, поети и писатели, инженери, архитекти, офицери, министри и художници. Учители и ученици на гимназията са създатели на ВМРО и активни участници в освободителните борби на българите от Македония. Даме Гроев, Гоце Делчев, Иван Караджов и много други. Герои дали живота си за свободата и просперитета на България. Има много училища, които носят името на светите братя Кирил и Методий. По този начин се запазва тази национална, чисто духовна връзка между българите, които все още не са свободни в Македония и живеят под властта на султана, и онези българи, които живеят в княжеството и които така вече съвсем свободно могат да се образоват и да се развиват като модерна нация. След Балканските войни гимназията е разрушена, учениците и учителите прокудени. След дълги странствания през Струмица и Петрич, през 1920 година училището намира своя пристан в Горна Джумая. По предложението на общинските власти на Горна Джумая е предложено бившата Солунска гимназия да възстанови своята дейност в град Горна Джумая, т.е. днешния Благоевград. За целта са осигурени помещения. Малко по-късно знаем, че Общинският съвет в Благоевград гласува да се даде и специален имот, на който по-късно, пак с усилията на цялата общественост, с много дарения, включително на по-заможните хора. Знаем, че кмета Панайот Тасев дарява значителна сума за строителството на нова сграда, вече специално за нуждите на гимназията, и тази сграда всъщност е настоящата сграда, която започва да функционира 1933 година като сграда на бившата Солунска гимназия.
Днес Националната хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методий, бивша Солунска, се е превърнала в културна емблема на Благоевград и се е утвърдила като съвременно учебно заведение с различни профили на обучение. В двора на гимназията се намира паметника на светите братя Кирил и Методий, поставен там през 1980 година по случай 100 годишнината на гимназията. Плаващи сметища по реките, преливащи от разнородни отпадъци дерета и пътища. Такава от години е картината в района на селата от община Кюстендил, която неведнъж сме показвали в ефира на Българската национална телевизия. Въпреки периодичните кампании за почистване, замърсяването продължава, а решение на проблема от години търсят доброволци от сдружение Чиста струма. Днес разказваме за една от инициативите на сдружението, а именно работата с деца от училищата в Кюстендил. Как учениците се включват в битката за спиране на замърсяването и могат ли да повлияят и на родители и близки за по-чисти градове, села и природа? С образователна игра за разделното събиране на отпадъците и примери как можем да опазим природата чиста. Така започва поредната среща на доброволците от Сдружение Чиста струма с ученици в Кюстендил. Къде трябва да се хвърли пластмасата? Работим с учениците от миналата учебна година и всъщност вече дори не знам колко срещи имахме, защото в доста класове влизаме във всяко училище, в някои училище се връщахме по няколко пъти. Този начин, който в момента го практикуваме, е доста по-дълъг, защото той изисква разговори с хора, които сега растат. И ние се надяваме, нали, да не са на нашето така дередже, така да се рече, за да те да не обучават, нали, пак като нас следващите ученици. Искаме те да са хората, които ще променят не само града, и България, и света даже. А учениците от езикова гимназия Петър Берон в Кюстендил оказва се са силно ангажирани с проблемите, свързани с замърсяването на природата. Може да се види тук в коридорите, има няколко контейнерчета за разделно хвърляне отвън на голямата клетка за пластмасови шишета. И аз виждам една положителна тенденция. Случват се нещата. Има много бутилки отвън. Отделно, като се хвърля нещо, и, например, идваме от междучаси и сме хапнали тук от магазина и хартията ми ще хвърлиме в кофата за хартия, нали, не в общата. Така че ще се случат нещата, сигурна съм. Дори едно шише да се хвърли днес от мен в контейнера, едно шише по-малко от мен. От теб, от другия. И става една голяма верига. И не само доброто е заразно, но и рециклирането става заразно. За съжаление, много хора не осъзнават всъщност какво причиняват на природата, когато си изхвърлят, например, опаковката от някоя пакетирана храна или от пластмасовата бутилка. И, например, когато един човек го направи, той си казва, еми добре, аз съм го направил, обаче пък някой друг не го е. Но ако всеки така си каже, всъщност какви са последиците? Разбира се, че отрицателни и негативни за околната среда. Със сигурност трябва да се грижим за нея. Според мен това трябва да е приоритет не само на младите, ами и на възрастните. И е много хубаво както те да взимат пример от нас, така и ние от тях. И когато има баланс, може да постигнем най-доброто. Освен баланс, трябва да има и полагане на общи усилия от всички, малки и големи, за да може бързо да се реши проблема с замърсяването не само в и около Кюстендил, а и на национално ниво, споделят учениците. Смятам, че проблема трябва да мислим глобално и да действаме локално, да започнем първо от домовете си, от класните стаи, от училището, от работа и постепенно, както казаха и момичетата, доброто е заразно, ще се вземе добрия пример и това трябва да влезе на мода, да се рециклира, да се използва повторно. Аз съм супер голям привърженик на втората употреба, например панталона ми днес е от там. Изключително много ги харесвам, защото това позволява някой да е в крак с модата, първо по по-бюджетния начин и второ да не се хвърля дрехите и да се замърсява околната среда, а пък да му се даде втори шанс да се носи. Земята няма да наследявам от родителите си, а взема под найем от децата си. Така че няма какво да кажа в това отношение. Той и мисля, че е така. И това всеки един трябва да го разбере и да го осмисли и да го почне да го прилага. Това мен много лично ми помага, като има нещо да правя, какво ще остава след себе си и на децата. Много харесвам
едно изказване на една моя любима авторка Розмари Демел, че природата, когато разгледаме тази дума и разчленим, да кажем, тя означава природата, завръщане природата и затова родата така винаги се свързва с нещо много близко до нас, най-близките ни хора и природата е точно това, ние произлизаме от нея, живеем чрез нея, живеем за нея и трябва да така да оставим едно добро природно наследство за идните поколения. В битката за по-чиста природа от сдружението продължават както срещите си с учениците, така и кампаниите по почистване на най-замърсените части от река Струма и нейните притоци. Планират и поставянето на камери край незаконните сметища в общината, за да може по-лесно да се залавят нарушителите. Присъствието на домашен любимец вкъщи има много ползи за децата, свързани с емоционалното им развитие, здравословното състояние и не на последно място има възпитателен ефект. В рубриката «Малките мислители» децата коментират какви животни харесват. Тате каза, като станем още по-големи с Кристиян, той е почти на 11, ще ни купи кученце. Истинско. Аз имам един хамстер и два папагала. Един път папагалът едва не ме ухапа по... Ето тук. А иначе Натали има папагал, куче и котка. Три домашни любимци. А има ли животни, които не могат да се отглеждат вкъщи? Да, знам. Мечката, вълкът и лисицата. Лов. И таралежа. Таралежът може, но просто трябва да се внимава с него. Да. Ако се направи на топка, тар, да взимаш ръкавица. И ако го пипнеш будлите направо, ще заревеш. Добре, по какво се различават тези животни, които могат да се гледат вкъщи, от тези, които не могат да се гледат вкъщи? Може, като вълкът се изяде. Защото той е хищник. Ако си имаме пили, лисицата може, ако пиленцето е заспало и тя да открадне едно яйце, като коси босето. Но ако имаш като немска овчарка или някога, ако е буден, ще щеше да хване лисицата и да сложи отвън. Баща ми има немска овчарка. Един път победи една много лоша котка, когато не разходи кучето. Така се разделям. Останете с програмата на БНТ 2.